След като навърших пълнолетие, започнах работата си тук и вече 5 години съм част от екипа на бензиностанцията. Това, което харесвам в работата си е, че тя е много динамична и има предизвикателства, с които трябва да се справяме всеки ден. Смятам, че колегите ми ме избраха да бъда посланник на промяната, защото съм усмихната, позитивна и мога да работя в екип. Истината е, че се обичам работата и се чувствам добре, когато тя е свършена добре. Всеки един човек от екипа ни носи нещо специално в себе си, затова бих казала, че заедно работим най-добре. Промяната за мен е необходимата стъпка към развитие за едно по-добро бъдеще. Клиентите определено забелязват промяната и заедно с нас се вълнуват за новата бранд идентичност. Клиентите избират OMV заради разнообразието от продукти и услуги, които предлагаме. Бих посъветвала колегите си да бъдат любопитни и да приемат информацията с усмивка, за да достигне тя по-лесно до клиента.